Така, ние ще продължим разговора с Жоро Златарев, който наскоро се завърна от родния град на Елвис Пресли, който, както ви казахме в началото на предаването, щеше да навърши 87 години, ако беше жив преди два дни. Да, та, сега, Жоро, ти с... Иронията на съдбата, ако правилно аз разбирам, е, че ти, човек, който се е снимал в десетки американски продукции, за първи път си стъпил в Щатите, за да се снимаш български филм, така ли? Само изобщо първия ми... той се води американо, но е български филм с български текст, български, в който се говори на български... Тоест, първия ми български игрален филм го снимам в Америка, да. Това е най-хубавото от цялата история. Аз изведнъж, като го осъзнах, сам почнах да си се смея. Да. Кажи малко повече, какъв е този български филм? Ами, филма е, казва се, сега още го доуточняваме, Аромат на липа или Мирисът на липа. Ей такова. За какво ще ни разказвате, живот и здраве, като станете готови? Значи, ще ви разказваме за български емигранти в Мемфис. Режисьорката Цветана Сиси Денкова. Те са семейство, което тя е била мъничка, когато отиват да живеят в Щатите. Тя там учи, завършва кино, успява, финансирането е между другото изцяло американско, от общината в щата Тенеси, за такива филми, които се снимат в района на Тенеси, в Мемфис. Бизнесмени, които имат, получават отстъпки от данъците, получават отстъпки, когато финансират кино. Да, казвам го на камерата, дали за всички, които и получават от данъците, задържават кино. Да. И така. А това всъщност е действителна история, която тя разказва? Тя не е една. Това са много истории, които те са преживели през годините. Искам да кажа, не е автобиографична или нещо такова, но по-голямата част от случките са неща, които те са преживели лично, бидейки емигранти в щата. Ти какво играеш, Жоро? За изумление на всички аз играя лошия. Стига, бе, за първи път в живота. Аз играя изумително нещо, че аз играя. Да, вече 95% от ролите ти на лош, станаха 96%. Точно, точно. Да. Слава Богу, не ме убиват поне по някакъв брутален начин в този филм. Оцелявам. А другите замесени кои са? Другите замесени са една изключителна актьорска група. Иван Бърнев, Тончо Токмакчиев, Албена Колева. Иван Петрушинов. Иван Петрушинов, прекрасен пърти. Йоана Буковска, Албена Колева, Албена Михова. Това бяхме хората, които дойдохме от България. А пък от щатите също така дойдоха трима. Мария Бобева, Жанет Иванова и Ивайло Димитров, които си живеят в Лос-Анджелес, те просто долетяха. Разбира се, има и малко американски актьори от Мемфис, но в общи линии това не е. И как протичат снимките на такова нещо там? Приказно. Организирано ли е, хубаво ли е направено? Бяхте ли на готини локации да снимате? О, да. Значи аз много харесах град Мемфис. Изключително. Има си своя атмосфера, много артистична. Там е започнал блуса. Там видяхме клуба на Биби Кинг, видяхме студиото, където Елвис Пресли за първи път изпял That's Alright, Mama, първото парче. Въобще си в част от тази история. Караш по булевард Елвис Пресли, за да стигнеш до Грейсленд. Такива неща. Иначе в тая компания, както разбираш, е много забавно да се снима. Те всички така казват след края на снимките, но представи си не, на нас колко ни беше забавно. С Тончо Токмакчиев поддържах връзки, се чух 2-3 пъти от Америки, той ми разказва чудесата. С Тончо ядохме, ходихме до тамошния ресторант, най-вкусното пържено пиле в света. И любимото на Елвис. И любимото на Елвис. Какво се отличава толкова? Нищо специално, но просто е подбран такъв вид пиле. То е леко хрупкаво, крехко, нито така, нито така. Ароматно. Поправките явно са майсторлък. Невероятни. Цветнокожа дама, която ти казва хани, докато ти го поднася. Искаш ли нещо друго, хани? И просто ти трогва, спира сърцето. А българската общност там голяма ли е? Не е безкрайно голяма, но между другото, аз това, което видях в щатите и много е пак за нашето самочувствие, то... Обикали, аз винаги на тая тема си се връщам. Абсолютно не е вярно всичко, което се казва за българите. Българската общност там е интелигентна, обединена, помагат си, когато някой има нужда.
Окей, в Чикаго има 300 000 българи, естествено, че са и в България е пълно с българи, с които аз лично нямам желание да се виждам, съжалявам. Така че, но ние дори се възползвахме, те идваха, помагаха ни, включително с Иван Петрушинов и Албена Михова, с едно семейство падежки, прекрасни хора. Се възползвахме актьори, попаднали на добри хора, разбира се, им се качват на главата. Отидохме до Нешвил да го разгледаме, та вбесихме режисьорката, защото не се бяхме обадили. Ага. Да, и тя звъня да ви търси. И тя звъня да... Не, слава Богу, не беше имала нужда от нас, но разбра, че сме... Това е на 500 км, да, много е хубаво да има магистрала. 500 км отиваш. Но всичко може да се случи, така че вбесихме, а си извинявай. Понеже преди... Добре, да. Така да е. Нещо върнат вече снимки от имението на Елвис Пресли. Ами аз съм дори с фанелката от Елвис от Graceland Motors, от гаража, който е. Разкажи се, изненада от това място, разбрах. Много ме изненада. Признавам си... И с какви очаквания тръгна? Аз тръгнах с очаквания, знаейки, че това е втората най-посещавана сграда в Штатите след Белия дом. И честно казано, аз съм почитател на Елвис Пресли, но знаейки всичките неща, паети, злато и скъпоценни камъни, очаквах да е много тежък кич, който да е увеличен още повече от безкрайния туристически поток, т.е. да попадна на, може би, най-туристическото място на света. Грейсленд се оказа най-уютното, топло, красиво, прекрасно място. Това, което виждаме в момента, е студиото му. Той е бил страшен почитател, това Саша и за теб го казвам, на високи технологии. Да, ние сте също сме фенове. Именно, във всяка стая имал по 3 телевизора. Колони, музики, истории. Огромно количество колони, музики, истории. Коли, мотори. Страшно много. Аз там вече... Това са някакви футуристични за времето си. Представи си за времето си. Значи той е купил това имение 57-ма година, ли? Точно така, но те някои от нещата са още от 60-те, 70-те начало. Спортни, всякакви неща. Но това, което най-силно ме отвя, беше изключителния уют. Той просто имал нужда от дом, от топлина, от семейство. Тоест няма значение дали си краля и си най-обожавания човек на света. Все още като издаде албум, той става златен. А ти фен ли си по принцип? Ми да. Не съм, не съм като Цецо Елвиса, да речем. Който след малко ще има удоволствието да чуем и да видим. Но разбира се, аз съм голям почитател на краля. Страшно се вълнувах. Купих си диск, който не бях чувал. Елвис, който пее госпели. Църковни, сравнително млад, фантастични. За почитателите на Ливърпул, включително песента You Never Walk Alone, той я пее изключително добре. Интересното е за имението, той го е купил, като е бил на 22 за 100 000 долара, 57, което е, било... да, 1 милион днес долара, но все пак това е на 22, нали? Да. И също предисторията е интересна, че е бил обещал на майка си, че един ден ще стане много богат, ще им купи дом и на тях няма да им се налага да работят повече, да, на родители. Много трогател, и наистина го е направил, на 22 е купил това имение и е живял с родителите си, с майка си, с баща си в това имение. Което също е много мило, защото Елвис Пресли, нали, да живее с майка си и с баща си, което е супер. Той е южняшки, между другото, страшно хареса хората. Другото, което очаквах да видя, е представата ни за южняци, каубои, расисти и простаци. В общи линии. Много приятели американци ми казаха, внимавай, ти отиваш в Тенеси. Даже гледай да говориш повече на английски, защото там чужден... И не е вярно, напротив. Като видя, че си чужденец, дори на улицата, дори хора. Това, което ми изумите, поздравяват. На паркинга минаваш покрай някой, той така, здрасти, хубав ден. И ние, егат. Така че... Да, прословутата американска куртуазия. Ами прекрасна, но е хубаво. А южняшката и топла, истинска. И това му желание на Елвис явно наистина е имал страшна нужда от дом, от семейство. И повече да не чувам в България, дето викат, тоя синковец живее с техните до 100 години. Еми Елвис също е живял с техните, уважаеми зрители. И между другото, зрители. Е малко. Аз от снимките, от които съм гледал, си мислях, че е някакво грандиозно. Не, двуетажна къща. Да, окей, отзад има пристройки. Той е 14 акра земя. Да, но е повечето земя. Самото имение е мъничко. Не много високи тавани. Абе, наистина уют, разбираш ли? Уют, това е и топлина, това е нещото, което те залива в Преста. А дъщеря му на Елвис наистина не е била там? Там в какъв... В имението, за да ви разхожда, да ви показва някакви неща.
Може би точно този ден е била заета. Четно, че... Много и се разсърдихме. Защото четно, че минавало от време на време и обръщава внимание на туристи. Ема ние затова много и се разсърдихме. Да. Сега моля ли българската група да отидем и тя да не мине. Да не мине, да каже едно добър вечер. Сега извинявай. Но... Ти сега любимо парче имаш ли си? Все пак. От всичките гениални песни на Елвис. Разбира се, много харесвам няколко. В гетото страшно харесвам. Страшно харесвам да плачеш в черква, в черквата. Страшно харесвам You're Always On My Mind. Това парче, което... Еми, добре. Аз Suspicious Mind най-много харесвам. Също. Аз и Don't Cry Daddy. Има едно не много известно. Да, това е много хубаво парче. Добре, много красиво. Цецо Елвис е в другия край на студиото, за да поздрави и теб и всички други, които изключително много харесват Always On My Mind. С основание. Ето, сега ще покажем Цецо Елвис. Разпери се, Цецо. Това е поздрав за рождения ден на Елвис за всички фенове. Много ти благодаря. Това беше абсолютно разкошно. Yeah, baby. Добре, дошъл. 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 Аз така го пея. Здрасти, Цец. Здрасти, приятели. Много ми е драго. Здравей. Как си? Ох, много добре. Чай да тук да изкараме малко. Да. Много хубаво пееш, Цецо, и сме изкефени, възхитени сме, че наживо. Че пее, да, това искам да кажа на хората. Човека пее абсолютно наживо. Това, което чухте в момента, това чухме в студиото, пее си наживо. Елвис Пресли. Елвис Пресли. Другото, много пъти се е налагало за телевизия или за нещо да ме помоля да пея на пълен плейбек. Е, не мога, брат. Аз не мога. Аз просто надвиквам пълния плейбек, става някаква пълна каша, защото такъв се вживя. Чувам си гласа още повече и става някаква такова. Но между другото, Елвис дари заради технология или заради това, че много е уважавал своите почитатели, не иска да ги мами, никога в живота си не си е позволявал. Да пее на плейбек? На плейбек, сериозно? Може би с изключение в холивудските филми, където няма как да... Между другото, там той има едно изключително парче, точно за толерантността, в един филм по време на Втората световна, когато пее на немски.
Немско сърце. Wooden Heart. То всъщност е много така стара традиционна немска песня Sen Musiten. И понеже той е бил в армията в Германия, там американските бази до Франкфурт. И между другото го изкарва нещо като почет към немците. Те до ден днешен много обичат за това. И то звучи Musiten, Musiten, Zum Stettilein aus, Stettilein aus, und du mein Schatz bleibst hier. Момчета, страхотни сте. Добре, Цеци, кажи сега, наистина, ти си най-големия фен, деца вика, Елвис, може би на Балканите. Нещо интересно за него, нето на връх рождения му ден. Как си е празнувал той рождените дни? Някоя любопитна история има ли? Абе, да ти кажа честно, всички очакват сега да са някакви гърмежи големи. Той точно тогава е търсил уюта, както ти каза, в много тесен кръг с, примерно, сериозното си гадже за седмицата. Майка си бъждаде, да. Тортичка, това, много готино. А пък всъщност той гърмял всеки ден, така че не му се е налагал точно на рождения ден. Да. Примерно обичал някакви скромни неща от сорта да затваря собствения си булевард Елвис Пресли, да правят състезания с Харли и с приятели. Или той е доста големичен булевард, в интерес на истина. Той е най-големия булевард. Там той е нещо като Цариградско шосе. А ти кога последно си ходил в Мемфис? Моля? Кога последно си ходил? Аз, между другото, не съм ходил скоро, но по едно време ходих много редовно. 93-та като отидох, нали, там спечелих конкурса. Това беше първото ходене. След това 94-та с екип на телевизията Майка, имаше тогава Ефир 2. Юлиана Дончева и Албена Чакърова водеха едно предаване Звезди в ефира. И Хачо Бояджиев, Бог да го прости, аз получих поканата, той даде вездесъщо си разрешение да отидеме и снимахме имението Грейсланд, между другото единствената телевизия, която е допусната за 15 минути вътре да снима, защото не се допускат въобще. Да. Аз понеже 93-та станах почетен гражданин и президент на българския фен клуб и имах някакви специални правомощи. Да. Казаха, взимаш един оператор, влизаш и за 15 минути какво снимате, снимате. Освен това, Майкъл Джексън се беше оженил току-що за Лиса Мари. Бяха направили грандиозен концерт в пирамидалната арена. Ти я знаеш да, от сега е. Това е бивш мол, който в момента е най-големия магазин за ловно-риболовни продукти. Но разбирай, като казвам магазин, пред вътре има места с крокодили, риби, огромно езеро, река, която мина. В смисъл, той... Мемфис е столицата на Египет, там ако няма пирамида. Да, точно, точно. Да. Тя, между другото, е копия на пирамидата на Рамзес. Точно, така е правена, а долу гримьорните и помещенията са точно тия лабиринти. Но е огромно място. И тогава те бяха направили концерта Wet, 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 Майкъл Болтън, Брайан Адамс, всички известни Скорпионс, които всъщност пееха песен на Елвис, но в техен стил. И след това издадоха албум. Водещи бяха Лиса Мари и Майкъл Джексън. А после на автор партито в Peabody Hotel, който е на Бил Стрит. С патиците. Там беше автор партито. Успях да се докосна до много. Тръгвам да влизам, изведнъж спира една лимузина. Слиза, примерно, Скорпионс. Как се казваше? Клаус Майне. И викаш, къде сте, бе? Викам, къде сте, момчето? Това съм виждал. От кога ви чакам? Други хуй видя. Не викат, верно ли? Ами, между другото, сега тук е една тайна, която тя много се тиражираше преди време, обаче Брайан Адамс се влюби в Юлиана Дончева. А Юлианка, милата, тогава не знаеше добре английски. И той намига и там след пресконференцията и вика, аз следващата седмица съм в Германия. Тя вика, но German, Bulgarian. Той вика, не бе в Германия. И така, после казваше нещо, стая в хотела, не стана работа, доста се човека стръг, но както и да имаме новина, да, беше се паднал. Ей, Брайан Адамс. Еми, добър вкус. А те как да не си падат по българ? Дончева, така красавица. Тъпото, че иначе едно време не се знаеше много добре езика и сега дават думата, те естествено две мацки, другите някакви дърти журналисти. Дърти журналисти, а? Наш дърти гадне. И всъщност Юлианка дига ръка, иска да пита нещо, ует, ует, ует. И нали, иска да ги пита защо са дошли, нали. Обаче ги пита, how you come to Memphis? Те викат, by plane. Как стигнахте до Мемфис и със самолет? И това беше въпросът. Това ли беше въпросът? Добре, Цецо, разкажи. Добре, а на тебе, толкова години си в тази роля, не ти ли писва понякога?
Между другото, една от най-голема, макар че го казвам с усмивка, може би най-голямата ми болка. Аз между другото съм много позитивен човек и гледам да не мисля за тия работи. Но болката ми е, че въпреки че издадох два авторски албума и какви ли не дуети, стигах до Евровизия, до MTV с Deep Zone Project. Като ти се лепне някакси в България то печат, че си да. Български Елвис или някакси огромното желание, който и да е със собствен стил, да го припознаят на българския, примерно, Франк Синатра, българския еко. Не може ни да имаме нещо. Трябва да аз съм български Александър Кадиев. Така е. Именно. Аз имах един приятел, който много добре пееше, Васко Найденов, и заедно имахме участие там по морето. И аз казвам, ето сега български Елвис и български Васил. Ето аз прочи. И всъщност така се оказва, че ти някакси вървиш под шапката на Елвис. Не можеш да... Защото короната вече е много тежка. Има и нещо друго. Много е трудно. Самия Елвис е страдал от това. Той е като мене. Не е можел да пише сам песните си. И хора като нас разчитат на добри композитори. Обаче след като си дигнал летвата с най-големия, а кажи ми, кой после ще ти напише нещо, което поне малко да се... Той затова ли се отегли Елвис, известно време? Нямаше композитори по това. Не, аз беше ги избил всички. Между другото, той нали така много обичал да си присвоява песни. Много ми е било интересно едно време с авторските правила, как са ги изчиствали, обаче той е пял толкова много кавари и е известен с това, че парче, което е било почти никакво в изпълнение на някой, който го е писал, правяки го Елвис, го прави някакъв тотален хит. Значи това все пак е дарба да бъдеш много добър интерпретатор. Точно да. А може да те попитам за алкохол и за наркотиците в край на краищата? Каква значи, е истината? Елвис, значи нека да го изчистим това, защото много хора да. И затова в България едва ли не то наркоман, мани го, няма такова нещо. Елвис първо алкохол още не е използвал. Цигари не е ползвал, защото са му пречени на гърлото. От време на време поредки там си е пушил. Алкохол не е ползвал? Алкохол не е пил. Един път на една нова година се е напил от две чаши шампанско и пада се търкаля по земята. Но големия проблем е бил неговия менеджер искал да го държи за топките, както се казва, защото има договор с него 20 годишен, който той като хлапе, когато го е подписал, му се е видял някакво нали, в небесата. Изведнъж следващата година става супер известен и договорът му е 60% за менеджера, 40% за него. Представи си той колко е бил богат, а не колко е бил. И всъщност... И той не е могъл да го разтрупне. Той започва да става вече да се осъзнава. Елвис иска да го разкара това, за да може нали, адекватно да се движи в шоу-бизнеса, а не някакъв постоянно да го отико. И той почва да внедрява един доктор, който да му приписва с рецепти, лекарства, които са успокоителни, амфетамини, за да бъде по-тако. И той казва, ама защо аз нямам нужда от тях? Не, трябва ти, повярваме, ето доктора, това е най-добрият доктор. Доктор, това е с рецепта и той се е мислил, че всичко е както трябва. А те всъщност са били демерол, някакви по-силни от морфините, амфетамини. Между другото, Джон Кенеди също е ползвал амфетамини, както сега ние ползваме мултивитамини. Нали, когато си много напрегнат и имаш тежка работа, бам, мултивитамини, такива работи, а тогава свободно в аптеките са продали амфетамини. А в крайна краища успя ли да се освободи от договор Елвис или трябва от тия 20 години да минат верно? Абе, да ти кажа честно, има една история септември месец след последното си шоу в Лас Вегас, защото той е имал едни такива двуседмични договори, се скарват зверски с менеджера и той го уволнява. За първи път живота си набира скорост и достатъчно афектиран и го освобожда. Обаче е имало клауза, че ако разтрогне той договора, трябва да плати при неустойка 5 милиона, които за това време са били огромни. Съответно, баща му се плаши, че няма да могат да се справят и това ще ги доведе до колапс и той лично се обажда отново да се моли на менеджера му да отново да... И така. Много интересна история има, кое ви спрести. Е, жалко, че на 40. Има страшно много неща, които сега в момента не мога да се сетя. Значи, държи това да кажа, че много си мисля, че е бил просто екстравагантен, подарял нали, съкровища и коли на приятели. Но той тайно от всички, даже въобще не е искал да се апелира, всяка година е правил благотворително за много организации. Включително и в момента Елвис Пресли Ентерпрайсес, Пресила Елиса Мариса направили фундация, която изцяло се занимава с деца, с такова
продължават просто всички тия благотворителни. Помагал е много той. Да, Пърл Харбър, там нали, мемориалния паметник, който се изгражда в памет на загиналите, го спонсорира Елвис и така. Още така, по-малко известни факти за Елвис очакваме да ни разкаже след малко доктор Мартин Генов в поредицата Успешните. А Цецо, на теб разчитаме, че по-нататък ще ни покажеш костюмите, които си ни, си ни донесъл, за което ти благодарим. А, Жоро, на тебе изключително, пък много ти благодаря. За мен беше огромно удоволствие. Искам ти стисна ръката. Един съмишлен. И ти пожелаваме хубав ден. Ще видим след малко, уважаеми зрители.